бъдете убедени, която и фирма да беше строител, която и фирма да беше надзорник, която фирма да беше инженер по обекта, действията на АПИ, действията и на всички компетентни институции тяха да бъдат същите. Ето, те споменаха, че не е важно коя е фирмата. Може да не е важно и за хората, и за следствените органи е важно. Както фирмата, както фирмите, те като участват в строителния процес, не са само строителите, имаме надзорници, имаме и консултанти, ще спомена защо казвам това. Така и всички длъжностни лица, с действия или бездействия, споменахме, трябва да понесат своята отговорност. Това е втората теза, с която те се съгласиха с нас, трябва да има справедливост. Справедливост за човешките животи, които бяха загубени, а и като цяло обществото я очаква. И всичко останало би било не само морален, би било и наистина грях на цялата политическа класа. Това и ще гарантираме. Аз наистина някои от нещата, за съжаление, които знам и като информация, в момента не мога да изнеса, тъй като в момента се водят процесуално следствени действия. Знаете, вчера в Агенция пътна инфраструктура, от централата на Агенция пътна инфраструктура бяха иззети от съответно от следователи всички налични документи по случай по делото и от МРБ беше предоставена допълнителна информация, която касае казуса от ДНСК, свързан с приемателната комисия, но аз мисля, че не е много редно на етап водене на процесуално следствени действия, не просто не е редно, дори би било престъпно и като внушение да се правят именно тези манипулации, да се раздават присъди. Знаете кой в правова държава раздава присъди? Немалка част от експертите, говорещи по темата, в кавички експерти, а и днес видяхме едно грубо политизиране на материята, да се раздават присъди. Знаете какви са и версиите на следствието, не вземам тези функции, което се води към момента. Да, една от тях е именно състоянието на пътя. Фатологията за пътя съм казвал каква е, съжаление, един от говорещите днес от БСП, ще го спомена поименно, Свиленски. И сега с цялото ми уважение, той отново не е разбрал за какво и да реч. Никога Агенция пътна инфраструктура не е имала проблем с намирането на фирмата изпълнител. Никога не е имала този проблем. Водила е комуникация съгласно договорните отношения и съгласно установените и нормативни процедури за това да се влезе в гаранционна поддръжка и да се оправя, да се отстранят дефектите. Констатираните 22 дефекта, дефекти 22 участъка по пътя, винаги са били намирани. Както изпълнителя, строителя, разбира, така и надзорника, така и консултанта. Но може би това му е нивото сега. Лично него, наистина път няма да влизам в подробности да го коментирам. По време на изпитването с съответно солна киселина, такъв е и метода, за който се установява качеството на асфалта, протича химична реакция между скалния материал и киселината, което показва, че този материал съдържа карбонатна група. Следователно е варовик, доломитизиран варовик или доломит. Характерното за тези материали е, че има склонност да се полират и техния коефициент на ускорено полиране е значително по-нисък от 50. Съгласно нормативи, изпадам в подробности, но все пак сте длъжни да знаете, съгласно нормативи, съгласно спецификация на Агенция пътна инфраструктура, този материал е недопустим за влагане в асфалтовия слой, камо ли в неговата износваща част. Повтарям, недопустим материал, въпреки че в документалните книжа, в документите, които са предавани към Агенция пътна инфраструктурата, по време на приемане на пътя, а и преди това, материалът е с характеристики, които отговарят на нормативно изискуемите такива. Много интересен факт, но съм длъжен да го кажа. Така че не е редно да избързваме, както направих колегите от БСП, с някои изводи, с някои преценки, за да не, както се казва, не берат срамове в последствие. Тъй като да бяха изчакали ден-два също, колегите работят денонощно, за да представят цялата лична документация, да направят каквито е необходимо, съответно, изпитания, лабораторни тестове и всичко необходимо по казуса.